Сфинксът е символ на достоинство, кралска власт, мъдрост и могъщество. Това са качествата, които символизира ритонът с протомена сфинкс от Боровското съкровище. Така, когато са пиели вино от този ритон, славните тракийци са вярвали, че придобиват тези качества. Това е най-изящното тракийско съкровище. Ритонът е изработен от месинг, посребрен и позлатен в луксозна дървена кутия. Притежава сертификат за ръчна изработка. Ако желаете да разгледате цялото Боровско съкровище, за да се уверите в неговото качество, посетете музеят на неолитното селище в село Неофит Рилски или офисите на Трежър България.